Обир на бензиностанция в Стара Загора. Полицията успя да открие и арестува за подозрения грабител за часове. Направиха успешна операция на малтретираното 5-годишно дете в Пловдив. Има ли шанс момчето да бъде предадено на биологичния му баща? На фона на поледиците по пътищата автоинструктори с предложение за спецкурс по шофиране в зимни условия. Иран удари с ракети цели в Ирак. Убит е местен милиардер, свързан с израелското разузнаване Мосад. Първа победа на Доналд Тръмп на предварителните избори на републиканците. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! Въоръжен обир на бензиностанция в Стара Загора. От полицията потвърдиха, че е задържан извършителят, мъж с криминални прояви. Какво още знаем по случая? Георги Манев е на место престъплението. Слушаме те, Георги, здравей! Здравейте! Обирът е извършен в бензиностанцията, която се намира зад мен, като сигналът за въоръженият обир е подаден около 1 часа от касиерът, който е бил нощна смяна. По негови данни е бил заплашен с нож веднага. Полицията започва издирвателни и заградителни действия. Мъжът на 31 години, криминално проявен по наша информация и с предишни опити за обир, е бил задържан в намиращия се непосредствено към Стара Загора парк Езеро. Мъжът е изхвърлил всичко, което е носил по себе си, но полицията успява да намери и парите, които е взимал от бензиностанцията. Към този момент се още се издирва оръжието, с което е заплашен касиера, но по наша информация то не е намерено. Прокуратурата е готова да повдигне обвинения спрямо обвиняемия 31 годишен криминално проявен мъж. При обира няма пострадали. Информация на Георги Манев по този случай. Благодаря ти. 5-годишното обезобразено дете от Пловдив ще остане в център за настаняване от семеен тип, докато съдът прецени за какъв срок ще удължи мярката за закрила. Момчето няма да бъде върнато на родителите, докато магистратите не решат на кого от двамата да присъдят родителските права. Това заявиха пред Нова социалните власти. Какво е състоянието на детето и до кога ще остане в болницата? От Пловдив, Благой Бекриев. Добър ден! Добър ден от Пловдив. 5-годишното момченце, на което беше извършена пластична операция на главата, е в стабилно състояние и се възстановява. Прогнозата на лекарите е, че до края на седмицата детето може да бъде изписано от болницата. Социалните власти са категорични, че до арестуването на майката и нейния приятел при тях не са постъпвали сигнали за насилие над детето. А от прокуратурата съобщиха за Нова, че са внесли искане в съда. В четвъртък майката отново да бъде задържана под стража. Детето е добро след извършената операция, твърдят социалните власти. Нощта след операцията е минала много добре, спокойно. Дори на детето не са давали обезболяващи лекарства. Освен социалния служител, който е при него неотлъчно, и бащата също е при детето. В отделението е при леглото на детето след опойката с игушкали. Помагал му е наистина да се възстановява и емоционално, и психически. Майката, която е на свобода с мярка подписка, не е проявила желание да посети детето в болницата, съобщават социалните. Не се е интересувала за информация, нали, как мина операцията, как чувства сина, и нито е заявила някакво желание да го види. Момченцето е посещавало детска градина, психолог и логопед, но никой не е забелязал следи от насилие. Преди 9 януари няма постъпил сигнал в нито една институция. Последната среща на биологичния баща с детето е била в началото на декември. От когато спира да ходи и на градина. Нещата, които са се случили след 9 декември. Според клиничния психолог Надежда Стойчева, симптоми за насилие на детето е имало по-рано, но те не са били забелязани. Големият проблем е, че трудно се разпознават случаите на насилие върху дете. Просто всеки си затваря очите и не го прави, просто подминава го. И по този начин случаите стават изключително драстични.
Според адвоката по семейно право Пламен Борисов, няма пречка бащата да вземе детето в Германия и да се грижи за него. Да, на теория може, като има висящо дело за родителски права, бащата да поиска привременни мерки от съда, които привременни мерки да включват преместване на местоживеенето му в Германия. Социалните власти у нас обаче казват, не може да се случи веднага. Процедурата е дълга и се чака доклад от Германия. Тогава ние трябва да търсим съдействие от Държавна агенция за закрила на детето и от Министерство на правосъдието, тъй като Министерство на правосъдието е органа, който е водещ при случай с международен елемент. За новините на Нова, Богой Бекриев. Още служби ще имат достъп до сметките ни в случай на съмнения за законови нарушения. Промените в закона за кредитните институции предвиждат разширяване на достъпа на органи на МВР до електронната информационна система на БНБ за банковите и платежни сметки. Предвижда се Главна дирекция Гранична полиция и дирекция Вътрешна сигурност да бъдат добавени и да им бъде разрешен достъп. Сред мотивите за промяната се посочва това, че липсата на достъп до електронната информационна система на БНБ се отразява негативно върху разследванията на гранична полиция. Като попитах, нали, бивши настоящи служители на МВР, какво мислят? Те, общо взето, така беше единодушието, че ти, ако си корумпиран, нали, имаш едни такива пенсионни фондове, да ги наречем така, няма да ги държите по налични сметки, нали. За съжаление, някаква революция радикална по отношение на борбата с корупцията няма да направите с тая екзотична идея. Поредно заседание в Софийския районен съд по делото за закана с убийство на министъра на отбраната Тодор Тагарев. Прокуратурата даде на съд Григор Димов от Пазарджик за това, че на 4 юли миналата година изпратил на министъра заплашително съобщение на личния му профил в Фейсбук. Предишното заседание беше отложено, защото подсъдимият не беше получил обвинителния акт в срок. Тагарев пък не беше призован. Завърналата се зима и заледяванията по пътищата отново изкараха стар проблем у нас. Недостатъчната подготовка на шофьорите за зимни условия. Според експерти, в курсовете по кормуване тази тема е пренебрегвана, а това може да доведе до фатални последици. Решението – курсовете за книжка да протичат на два етапа. Вторият – да бъде посветен именно на специфичните условия на пътя – от аквапланинг до заледените участъци. По темата работи Софи Цветкова. Вече трети месец Мария се учи да шофира. Казва, че е доволна от обучението, което по думите й покрива различни специфични условия на пътя. Когато колата започне да буксува, нали, при заледяване и като цяло, когато, нали, има сняг, това го покриваме и учим как да се справяме в такива ситуации. Най-важното е човек да спазва дистанция първо от автомобилите и скоростта също трябва да се спазват ограниченията. Недостатъчна е подготовката на водачите както за зимните, така и за летните условия по пътищата, твърдят експерти. Според тях, обучението на кандидат-шофьорите трябва да протича в два етапа – основен и допълнителен втори курс, който да завършва фазата на обучение с преминаване през специфични особености на пътя. Попитайте някой ваш познат как се изкарал изпита, той ще ви каже, ми научих листовките и си изкарах изпита. Листовките се учат. А листовката е средство за проверка и оценка на знанията. Но какво проверяваш ти, когато нямаш никакво знание? В теоретичната подготовка на кандидат-шофьорите само една от темите е насочена към движението в зимни условия. Изпадали ли са друг път в такива ситуации? Казвал ли им някой как да овладяват такива ситуации? Как да върнат автомобил, който е излезъл от сцепление, да го върнат обратно в режим на сцепление, за да могат да спрат, да завият? Неокончателната статистика на МВР за януари показва, че от началото на годината на територията на страната е имало 239 тежки пътно-транспортни произшествия. За новините на Нова, Софи Цветкова. Разширяват зелената зона в София. Започва обществено обсъждане, което е задължително по закон. Предложението е в обхвата на зелената зона да влезе и квартал Гоце Делчев. Идеята на районната администрация е да се добавят 5000 нови платени паркоместа. Престой от 1 час се заплаща с 1 лев, а местните ще могат да паркират с талон, издаден от общината срещу такса. Очаква се промяната да влезе в сила в рамките на година.
25% ръст в цените на клиничните пътеки. Това е сред основните искания на лекарите у нас, които водят преговори с Националната здравноосигурителна каса. Според председателя на съсловната организация, поскъпването на медицинските дейности ще повиши и качеството на услугите. Това е и сред стъпките за борба с застаряването в лекарската гилдия. Проблемът е най-сериозен при GP-тата, тъй като повече от половината са над 60 години. Новите параметри ще залегнат в действащия национален рамков договор, който ще бъде преподписан през февруари и ще е в сила до края на 2025 година. Друга дейност в икономиката на страната, инфлацията влияе и върху медицинските услуги. Няма как да не се случва, защото е свързана и с необходимостта от повишаване на работните заплати, е свързана и с необходимостта от това да закупуваш по-скъпи консумативи. Това, което правим сега, всъщност е опит да предотвратим катастрофата, която ни застрашава след 5-6 години, когато над 30-40% от лекарите ще бъдат вече над 70 години. Държавата удължава срока на втория етап за кандидатстване за саниране. По план той изтичаше днес, но ще бъде удължен с минимум един месец. Това стана ясно от думите на регионалния министър Андрей Цеков. До момента са подадени над 3000 заявления на обща стойност почти 4 милиарда лева. Но осигуреното безвъзмездно финансиране от Европейския съюз е малко над 1 милиард. За момента са одобрени едва 756 заявления в 102 общини, затова и държавата удължи срока. Зърнопроизводителите в протестна готовност. Дали ще излязат на ефективни протести, зависело от реакцията на изпълнителната власт в следващите два дни. Това обяви в студиото на Здравей България Илия Проданов от Националната асоциация на зърнопроизводителите. От там настояват управляващите да одобрят пакет от мерки, които да бъдат включени към субсидирането по помощта, която покрива щетите от войната в Украина. Сред мотивите за протеста е и зелената сделка и международните пазари. Анонса за протести идва на фона на започналите демонстрации на фермери в Германия, Румъния и Гърция. Искане номер едно е сектор зърнопроизводство да бъде включен в украинската помощ за последствията от войната в Украина. Защо? Защото сектор зърнопроизводство е изключително пострадал от последствията във войната. Последните три години ние не сме получавали помощ по тази мярка, която Европейската комисия разреши, точно за да може държавите членки да подпомогнат своите сектори от земеделието, които са пострадали. Към новините от света. Иран обяви, че е нанесъл удари по цели в Ирак и Сирия. В съобщение на иранския корпус на гвардейците на Ислямската революция се посочва, че с балистични ракети са били унищожени, цитирам, шпионски центрове и обекти на антиирански терористични групировки в иракски Кюрдистан. Израелската разузнавателна агенция Мосад е спомената поименно в изявлението. Съединените щати осъдиха остро атаките, извършени с нощи от Иран, като подчертават, че не са били нанесени щети на американски обекти. В изявление на Държавния департамент се изразява подкрепа за иракското федерално правителство и за властите в кюрдския автономен регион в северната част от страната. Сега към Съединените щати и първите вътрешнопартийни избори в Айова. Републиканците там избират своя кандидат за Белия дом и резултатите показват безапелационна победа за Доналд Тръмп. Какво означават тези резултати и как ще продължи кампанията? Сега от нашия кореспондент Ясен Дараков, който е в столицата на Айова, Демойн. Здравей, Лили, фантастична вечер за Доналд Тръмп, който получава поне половината от гласовете на републиканците тук в Айова. А в битката за второто място няма ясен победител. Така гласовете срещу Тръмп в републиканската партия се разпръскват отново между няколко кандидати, както се случи и през 2016 година. И така Доналд Тръмп всъщност получи номинацията. Сега е време всички в страната ни да се обединят, независимо дали са републиканци или демократи, либерали или консерватори. Би било много хубаво, ако можем да се обединим и да оправим света, да оправим проблемите, да поправим смъртта и разрушението, на което сме свидетели. При преброени 99% от гласовете, Доналд Тръмп получава 51%, следван от губернатора на Флорида Рон Де Сантис с 21,2% и бившият посланник
посланик в ООН Ники Хейли с 19,1%. Така битката за второто място продължава и в следващия щат – Ню Хемпшир. Там гласуват другата седмица. Въпреки всичко, което хвърлиха по нас, въпреки всички, които бяха срещу нас, ние взехме билета си от Айова. Гарантирам ви, че няма да се оправдавам. Няма да ви разочаровам. И на Тръмп, и на Байден им липсва визия за бъдещето на страната ни, защото и двамата са погълнати от миналото, от разследвания, от отмъщения и от оплаквания. Нашата кампания е последната надежда да спрем кошмара с Тръмп и Байден. Победата на Тръмп беше обявена 30 минути след началото на гласуването в 7 вечерта и това разгневи щаба на Десантис. Много избиратели все още гласуваха. А активността е по-ниска от тази през 2016 година. С около 80 000 души по-малко отидоха да гласуват. Една от причините е бруталния студ. В понеделник вечерта в Айова се усещаше като минус 35 до минус 40 градуса по Целзий. Вивек Рамасуани, който стана четвърти с под 8%, се отказа от надпреварата и веднага обяви своята подкрепа за Доналд Тръмп. А кампанията продължава днес със събития на кандидатите в Ню Хемпшир, които гласуват след седмица и дори в Южна Каролина. Информация на Ясен Дараков от Съединените щати. Наследници и мечката са големите победители на церемонията по връчването на наградите Еми и двата сериала с по 6 отличия. Наследници получи престижната награда за най-добра драма за трети път след 2020 и 2022 година. Мечката е отличен с Еми за най-добър комедиен сериал. Наградата за най-добър лимитиран сериал беше присъдена на Говеждо. Наградите Еми са най-високите отличия в телевизията и обикновено се провеждат през септември. Този път обаче бяха отложени заради стачките на сценаристите и актьорите в Холивуд. Космическото момиче на България Татяна Иванова има нужда от помощ, за да продължи образованието си. В момента тя учи космическо инженерство в Съединените щати. За това помогнаха десетки зрители на Нова. Сега обаче Татяна събира средства, за да заплати и втората година от образованието си. Благой Цицелков продължава тази история. Моята мечта да покоря космоса се развива с висока скорост. Тя е вярна на мечтите си. Първата ни среща с Татяна беше преди 6 години, когато тя беше на космически лагер по модел на НАСА в Измир, Турция. Днес Татяна е много по-близо до мечтата си да бъде астронавт. За да си космонавт, всъщност трябва да се готвиш като военен, не само физически, но и психически. Това да имаш здрава дисциплина, да си лидер, да взимаш правилните решения в правилното време. Част от подготовките, през които аз преминавам, са, например, тренировка по оцеляване, когато хеликоптер се разбие в океана, в море, как човек ще излезе от летателния апарат, когато се дави. Освен лекциите по космическо инженерство със специализация ракетни двигатели, Татяна всяка събота и неделя се гмурка или се спуска с парашут. Важни елементи от подготовката на всеки бъдещ астронавт. И двата спорта ми показват как човек трябва да влезе в пълен фокус и самоконтрол и да бъде подготвен за непредвидими ситуации, в които има опасност за живота си дори. Татяна получава менторство както от НАСА, така и от Боинг. Отлична в предметите си и в клубната дейност, липсата на средства заплашват с аварийно кацане мечтата на Татяна. За жалост, за да продължа да уча в Ембер Идъл, са ми нужни доста средства, тъй като стипендията, която получаваме, е само 5000 щатски долара, което е непосилна сума и е нищожна спрямо цялата такса. Татяна няма възможност да изтегли заем, тъй като не разполага с американски гарант, който е задължителен. В момента работи на две места. Заплащането е минимално, което не ми позволява да изкарвам хиляди долари на месец, за да успея да си покрия учебната година. Университетът също е предложил работа на Татяна в инженерната лаборатория. Търсят се и стипендии. Без подкрепата на дарители и този път мисията на Татяна няма да е успешна. Мечтата ми, когато завърша, е да стана астронавт, но за тази цел ми трябват 3 плюс години опит в сферата, в която ще занимавам, като за сега имам така две направления, или да стана военен пилот, или да бъда водолаз в подводната лаборатория на НАСА в Johnson Space Center. Пълна информация за това как можете да подкрепите космическото момиче на България по пътя и към космоса, можете да откриете на сайта ни Нова.бг. За новините на Нова, Благой Цицелков. Така се разделяме. Останете със спортната емисия и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на нова.бг. Новините на Нова.
Довери се на опита.